Знаете ли, че недвижимите имоти в България са поскъпнали с над 100% за последните 10 години? Ръстът продължава. През последните години пазарът показва двуцифрена динамика, което прави недвижимите имоти един от най-стабилните инвестиционни инструменти. Инвеститорите все по-често избират имоти край морето, като начин да съхранят капитала си и да получават доход от него. Морското крайбрежие привлича със стабилен туристически поток, нарастващото търсене на наеми и все още достъпни цени в сравнение с други европейски курорти. Именно за това проекти като Kavakon Collection предизвикват интереса на инвеститори от цяла Европа. Локацията до морето, модерната архитектура и ограниченото количество апартаменти правят такива проекти особено перспективни. Въпросът е дали ще успеете да влезете в него при най-изгодните условия. Свържете се с нас, за да получите презентация на проекта и актуални цени.